В края на месец март по кината излиза детският филм "Случаят Тесла". Режисьора е Андрей Хадживасилев. За какво разказва лентата и трудно ли е да си малък актьор? Сега ще говорим с режисьора и с Поли Иванова и Борис Минков, които са при нас в студиото. Здравейте! Добро утро на тримата! Здравейте, добро. Господин Хадживасилев, да започнем с вас. За какво разказва филмът "Случаят Тесла"? "Случаят Тесла" е един български детски игрален филм с деца, за деца, какъвто отдавна публиката очаква. В него ще има позитивен поглед към науката, ще има много приключения на един детски лагер в планината, ще има първи любовни трепети, въобще един таинствен върколак броди в гората. Много неща очакват публиката, както от края на месеца, така и сега на тази събота на специалната програма София Филмфест за деца, където на 18 март от 14:45 ще бъде първата ексклузивна премиерна прожекция на "Случая Кюри" и "Случая Тесла", тъй като имаме вече втори филм от тази интересна поредица. От тази поредица втори филм. Как обаче успяхте да съберете всички тези млади актьори, като Поли и Борис, които след малко ще ни кажат и те малко повече за ролите си, но вие да ни кажете как ги събрахте? Ами с продуцента ни Пламен Йорданов направихме един изключително голям кастинг, над 500 деца. 2 години ги подбирах и за да бъдем много прецизни, пък и заради пандемията така по-дълго ни отне времето по този филм. И смятам, че всичките 31 деца, които намерих, Поли и Боби намерих в София, скаутите, които участват във филма, пък дойдоха от Шумен и от Варна, така че стана една много интересна така колаборация и взаимодействие между героите и това ще си проличи на големия екран. Да попитаме сега и Поли Иванова. Какво беше най-голямото предизвикателство и това първият филм ли, в който участвате? Да, здравейте. Ами, това е първият филм, в който участвам и истината е, че наистина е много отговорна задача, като цяло да си подготвен за цялото това нещо, в което се втурваш, така да го наречем. И аз наистина се впуснах в това огромно приключение и беше незабравимо просто. Първо това, че участвах във филм, което наистина то звучи просто вау, нали, участваш във филм и то една от главните роли. Но като цялото нещо беше това, че може би бяхме толкова много деца на едно място, на една и съща възраст долу-горе, отделно с екипа. Всички просто много добре се разбирахме и заедно си прекарвахме едно чудесно време в планината, в Витоша, където снимахме всъщност филма. Така, Борис, да, за вас кое беше така най-трудното по време на снимките и малко повече за вашия образ да ни разкажете? За мен най-трудното беше да преборя притеснението в началото, както и при Поли. За мен това беше първи филм и съответно в началото е доста трудно да привикнеш. Как се бори притеснението? Ами, може би екипа ни така ни въздейства, мотивира? Да, така ни помогна в целия снимачен процес. Те по-скоро се отнасяха с нас като възрастни, не толкова като деца. И смятам, че това доста помогна. Какъв е вашият герой, който вие играете във филма? Бунтар, лошо момче или пък някой, който е наистина отдаден на науката? Все пак "Случаят Тесла". Всъщност моят персонаж беше така лошото момче във филма, но в крайна сметка се разбира, че не е чак толкова лош и че приятелството винаги побеждава накрая. Господин Хадживасилев, към вас да ви попитаме също така, това ли е подходът, който използвахте към тях като млади актьори, но да се държите с тях като възрастни, което и Борис каза? Мисля, че то е една комбинация. Може би ние ги възприемахме като зрели, но пък и ние гледахме да се държиме като деца. Така че всичко ставаше така много леко, под формата на една игра. Хората могат да видят и в интернет. Ние вече сме пуснали в нашите социални медии на "Случая Тесла" много мейкинги, където танцуваме заедно с децата. Бяхме се отделили в парк Витоша на едно много красиво място и си живеехме там и всичко така стана много Не е ли изключително спонтанно. сложно да работите с толкова много деца? Все пак това е детски филм, детски лагери. Всичките актьори са деца, тук там е някой по-голям.
Ами от чисто художествена гледна точка, за мен дори е по-лесно да работя с деца. Сега от чисто организационна дейност е малко по-предизвикателно, особено в границите на България, но аз пък и благодаря на моя продуцент Пламен Йорданов, който така обезпечи филма наистина впечатляващо за възможностите на България и така обещаваме, че няма да ни липсва нищо, на зрителите няма да липсва нищо в този филм и сме се постарали да е на нивото на американските холивудски продукции. Поли и Борис, разкажете ни сега за някои по-интересни случки, които станаха извън кадър, нещо, което няма да видим във филма. Нещо по-забавно. Забравихте ли текст, нещо, да? Ами, да кажа ли аз? Да. Ами, случва ми се, да имам така... Примерно, спомням си един път, когато трябваше да снимаме една сцена. Се сетих нещо в последния момент, тъй като ние си спазваме график, нали, еди си в кой час, в еди си кой ден ще снимаме еди си коя сцена. И преди това, примерно, се сещам сега коя сцена трябваше да записваме, трябва да си погледна сценария бързо и аз си нося книгата с сценария огромния и всеки си носи сценария и си чете преди това, нали, какви реплики има да каже, така че случва се и това. Но отново, както и Боби каза, според мен също не сме изпитвали чак толкова голямо притеснение, защото екипа ни поставяше в една комфортна обстановка и да, не е било толкова притеснително, просто може да го кажем. Борис, вие какво няма да забравите от снимките на този филм? Често казвам, много се превързах към самия екип, също снимачния. Така да се сближих с тях. Дори някои кадри от филма са ми дали да ги заснимам с камерата, както и някой път звука. И това много пробвали сте се като оператор, да, така ли? много ми направи впечатление така. Беше наистина много готино. И това е нещо, което не всеки ще го направи за теб. Колко общо са актьорите в целия филм? В целия филм 31 деца, имаме и 4 възрастни актьори. Неда Спасова, Мартин Гюров, играят учителите на двете групи, които се срещат в планината, с специалното участие, разбира се, на Любен Чаталов, който изпълнява ролята, мистичното присъствие на Върколака. Така още около 30-40 човека снимачен екип, въобще около 80 човека едно филмово семейство прекарахме в планината, което беше... Очакваният въпрос, подготвяте ли нов филм, отново може би продължение на този случай или изобщо нова концепция? Подготвяме с продуцента, работим вече над няколко различни проекти. Сега вече може би случаите няма да ги продължим, защото героите ни трябва да са в абитюрентския си бал, който ще бъде, нали, вече не детски филм, но готвим още детски филми, както по класически произведения, така и по модерни, но сега хубавото е и това, което ни вълнува, е да разбереме какво ще е оценката на зрителите. Затова ги каним още веднъж на София Филмфест за деца, където ще има и други детски филми, които аз съм селектирал в рамките на фестивала. 18 март, 14:45 Дом на киното и 31 март навсякъде в кината. Добре, само Поли и Борис на финално да ни кажат, готови ли сте да участвате в следващия филм? Разбира се. Това вече зависи от решението на режисьора. Но вие имате желанието. Какво ви се играе? Най-голямото желание, със сигурност. Какво ви се играе финално? Може би Добро момче, на тебе, Поли? Добро момче. Тя е певица, може би някакъв мюзикъл. Да, със сигурност нещо свързано с музиката. Към филма ние имаме и песен и оригинален клип, който Поли композира сама. Тя ще излезе в петък, така че вашите зрители могат да проверят в нашите страници. По пътен вятър ви пожелаваме тогава. Успех. Много ви благодарим за това участие в България сутрин. Това беше всичко от нас за днес. Ако сте пропуснали нещо от днешния ефир, може да го намерите на нашия сайт BGONER.BG и във всичките ни социални мрежи. Благодаря ви, че днес избрахте да споделите утрото си с България сутрин. Ще се видим утре, знаете, точно в 7, а до тогава не забравяйте, че денят се познава по България сутрин. Хубав ден!